Понякога най-силните жени не крещят, просто мълчат, усмихват се и носят тежест, която никой не вижда. Тя не можеше да спи. Събуждаше се посред нощ. Казваше, че е горещо, после студено. А през деня всичко я дразнеше. Мислеше, че просто устарява, но това не беше от възрастта й. Това беше хормонален хаос. И тогава разбрах нещо просто. Тя не се променяше. Тялото й се бореше. Хормоните й излязоха от ритъм. А когато женското тяло изгуби равновесие, всичко започва да тежи. Намерих хормонал баланс от билкова лечебница. Прочетох за него формула, създадена от други жени, с черна кокощ, масло от вечерна иглика, берберин и магнезий. Без лекарства, без никакъв риск. Само билки и баланс. Тя започна да го пие и за пръв път от месеци се усмихна спокойно. Днес отново виждам онзи поглед, топъл, уверен и истински. Тя спи добре, не се страхува от огледалото и пак има енергия да се смее. Всичко, което й трябваше, беше малко помощ и естествена грижа. Ако и жената до теб се бори с умора, безсъние или емоционални промени, не я обвинявай. Помогни й да върне контрола на тялото си. Хормонал баланс от билкова лечебница е твоят избор, защото любовта не е само разбиране. Понякога е действие. Ако искаш да действаш, сега следва линк в публикацията.